Преди това, с финансиране от Министерството на културата и община Търговище, бе изработен актуален цялостен проект за реставрация и консервация, съответстващ на изискванията в Закона за културното наследство. Сградата е обект с национално значение, образец на българската възрожденска жилищна архитектура, която губи своя представителен и автентичен вид и е във видимо лошо състояние. И е свързана с историята на това голямо търговско средище, известно зад пределите на Османската империя, и с историята на семейството на търговеца Хаджи Ангел, търговец на тъкани, който имал кантора в Манчестър и който имал възможност покрай панаира и търговията да бъде достатъчно задоволен финансово и материално и да успее да построи тази красива къща. Историята на къщата е свързана с освобождението на град Търговище, тогава Ескиджумая. В януарските дни на 1878 година, когато града е оставен на Баши Бузука и на редовната турска войска, това принуждава гражданството да се крие зад доварите и високите къщи. Тази къща е една превърната в непревземаема крепост. За съжаление, не успява да защити хората в нея. И тук са извършени големи безчинства, убити е собственика, убити са членове на семейството и сега има кървави следи, които пазят спомена за онова изключително трагично време. Тук се помещава и постоянната етнографска експозиция, която, ако не се вземат мерки, може да бъде унищожена. Според изготвения проект, за цялостен ремонт и реставрация ще са нужни 383 000 лева, но като първи етап с отпуснатите сега средства ще стартира ремонта на покрива и корнизите на къщата с цел да се спрат течовете, които разрушават фасадата и цялостната конструкция. Ние в музея се опитваме да я поддържаме в рамките на възможното, във вътрешността на отвън. Сградата вече 20 години, може да се каже, се нуждае от един сериозен ремонт и реставрация. И разбира се, вътре трябва също да бъде извършен ремонт и да бъде подменена, променена етнографската експозиция, която е от 1966 година и се нуждае от актуализация и разбира се, за тези години много неща има постъпили нови в музея, има още много да се разказва за търговишкия край, чрез бита и културата му. Дейностите по ремонта на емблематичната за Търговище сграда ще започнат през пролетта и трябва да приключат през октомври тази година.